Здравейте, мили момичета! Днес се включваме извънредно. Унисон с извънредната ситуация, която се създаде в цял свят. А именно, скорострелното изключително опасно разпространение на вируса COVID-19. Не за пръв път влизате в моята къща, но за пръв път ще е по този начин. Онлайн, през камерата на телефона или, иначе казано, в тотален хоум офис. Но пък за пръв път ще влезем в къщата на нашата приятелка и детска психоложка Вели, която вие вече познавате от видеото ми с детските рисунки. Това всъщност е единствения начин да комуникираме в момента, защото има апел да си останем в къщи и затова така ще комуникираме за напред. Но пък ще ни е приятно по пижами и с чаша кафе или чай в ръка. Нека първо да кажем здрасти на Вели. Добро утро, Вели! Добро утро. Много ми е странно, но също така е много приятно да си пия кафето с теб по този начин. Нали? Интересно е. Аз първо искам много да ти благодаря, че всъщност ми отделяш от времето си, защото знам, че в момента ти е изключително натоварен от тази ситуация. Но мисля, че не само аз, а и други майки ще имат доста въпроси в момента, не само за тях самите, а и за децата им. Предполагам, че ти звънат постоянно. Да, така е. И за мен най-очудващото е, че дори имах няколко позвънявания от деца, което малко така ме шокира и така ми показва, че всъщност има родители, които разчитат на децата си да бъдат успокоявани, което не трябва да го допускаме в никакъв случай. Децата се обаждаха да ме питат какво да правят с родителите си. Това е много интересно поведение и от двете страни, бих казала. Добре, обаче аз имам друг въпрос, т.е. първият въпрос, който искам да ти задам е как изобщо да обясним на децата тази ситуация? Необходимо ли е? Трябва ли да им казваме цялата истина? Изобщо те ще осмислят ли нещо от това, което ни обясняваме? Особено ако едно дете е, например, да кажем на 3 годишна възраст. Кога всъщност те започват да асимилират тази информация и защо кога успяват да разберат за какво им говорим? Ами, аз първо бих попитала има ли някой, който знае каква е цялата истина и ако има такъв, ще се радвам да дойде и да каже и на нас, защото в момента ситуацията наистина е много особена, странна, защото е абсолютно непозната. И това я прави толкова плашеща. В същото време ние не можем пред децата да се правим, че нищо не се случва, най-малкото, защото живота изобщо не продължава по начина, по който сме свикнали. И си мисля, че едно от най-важните неща е да се опитаме да задържим баланса. Както при децата, така и при нас самите, което означава от една страна да можем да им кажем истината до толкова, доколкото наистина позволява възрастта им и тяхното развитие, да им я кажем по начин, по който те могат да я чуят. Също така тази истина е необходима, за да могат те да разберат смисъла на всички тези мерки и извънредни правила, които трябва да спазваме в момента всички. Паралелно с това обаче, като казвам, че трябва да държи баланса, задължително всеки такъв разговор с децата трябва да е придружен с уверението, че всичко ще бъде наред. Трябва да оставим така оптимистична нагласа в децата. И добре, аз всъщност на моите деца реално им казах пълната истина. Тоест казах им, че има изключително опасен вирус в момента, затова трябва да се седим в къщи, да не комуникираме и с други деца, което означава, че няма и да играеме с тях, че за доста дълъг период от време ние ще засипваме, че сме затворени вкъщи, че е много опасно за баба и дядо и това няма да се виждаме с тях и че ако вируса се разпространи, то е толкова опасно, че наистина има хора, които ще умрат. Не знам дали това е правилното, да им казвам чак действително крайната ситуация, но
София беше много интересна, за това, че на следващия ден тя кихна и каза: о, мамо, аз сега ще умра и ще отида на Луната. Но нали всички ще отидем рано или късно там, защото те смятат, че като умрат, хората отиват на Луната. Всъщност това правилното ли е, което съм направила да им обясна по този начин ситуацията? Правилният начин в момента, по който да обясним ситуацията на децата си, е много индивидуален, защото всеки родител познава най-добре децата си. Но тук трябва много да внимаваме с нещо, от което така мисля, че доста родители и поне опита ми от последните дни и работата с тях показва, че им е много трудно да не привнасят от техните тревожности, от техните притеснения, тези, които са в тази крайност, или другите, които смятат, че няма никакъв проблем и абсолютно всичко е преувеличено и така се неглижира и подценява ситуацията. Мисля, че за голяма част от децата, които ходят на детска градина, всъщност ситуацията на карантина не е нещо извънредно непознато. Почти всички деца са боледували от шарка и ситуацията е много идентична в социален аспект за едно дете, което, когато е било карантинирано заради варицела, не е трябвало да общува с други деца или да се среща с други хора. Можем да използваме това като пример и като нещо сходно, за да бъде по-лесно за децата да приемат ситуацията и да спазват правилата. Така е, да, сходно е с ситуацията, например, с варицела, но въпреки това знаем, че дори по време на варицела детето първи момент и казва: да, мамо, аз абсолютно разбирам ситуацията, но на следващия ден той изведнъж избухва и започва да повтаря: аз искам да играя, аз искам да играя, искам да излезна навън, пусни ме, искам другите деца. И какво правим тогава? Нали, на нас обясненията ни се изнизват малко по малко, всичко ни казваме и вече всъщност не знам какво би препоръчала в този момент. Голямото предизвикателство на ситуацията сега е всъщност това, че ние сме принудени, искаме или не, да научим децата си да спазват правила. Сега просто наистина се налага и ако преди няма и седмица не е било толкова страшно, ако те не си измият ръцете, сега доколкото разбираме, всички здравни експерти съветват да се прави точно това. Така че този момент може да се използва и за това да усетят родителите, къде им е трудно, да усетят децата си какво им е трудно и наистина да се опитат да променят някакви свои нагласи, различни от рутината, която до момента сме свикнали така да следваме ежедневно. И да, ще бъде много трудно, защото тази изолация до голяма степен нарушава функционирането ни и не можем да вентилираме сиреч, не можем да се възползваме от компенсаторните механизми, когато натрупваме много напрежение, да излезем навън към една голяма хубава разходка, да се освободим от това нещо или да отидем на фитнес и след това да се върнем презаредени с нови сили отново, така с едно ново търпение, нов ресурс от търпение да обясним отново на децата си, няма да е лесно. Истината е, че ще трябва всеки ден да се справяме с тези предизвикателства и да продължаваме да бъдем упорити, но да не забравяме, че това е момент, в който наистина можем да научим на много неща децата си. И мисля, че едно от най-важните неща, на които ще ги научим и тях и себе си, е да отлагаме удоволствието. Добре, ами всъщност ние мисли, че имаме едно друго предизвикателство като родители, а всъщност това е да бъдем ролята и на учители в момента, защото знаем, че всъщност спряха тотално посещението на училищата и да кажем, ето моята дъщеря е в първи клас.
аз сядам да уча с нея, но тя категорично в един момент започва да крещи. Аз не те искам тебе, няма да пиша с теб, искам си госпожата. И това се получава, защото всъщност аз имам, може би, по-големи изисквания от нея, отколкото госпожата, и я карам да направи всичко по правилният начин, а явно в училище, което е съвсем естествено, една госпожа няма как да обърне внимание на 25 деца, образно казано. И в един момент тя започва да крещи срещу мен и да ме изкарва мене като лошият образ. Как да се справям с това нещо? Нали, реално какво да направя, за да мога да не съм тази ужасна личност в момента за дъщеря си? Както казах, сега ще бъде много трудно за всички, но едно от най-важните неща в момента е да разберем и да приемем чувствата, през които минават нашите деца. Децата ни са пълни с енергия, децата ни много по-трудно могат, както ти самата в началото каза, да осмислят цялата информация и да могат да я разберат. Ние имаме предимство спрямо тях в това отношение, затова сме абсолютно длъжни сега повече от всякога да се опитаме да разберем и да приемем техните чувства и преживявания. И този пример, който ти даде, случай е много подходящ да кажа, че ако ние не приемем чувствата на децата си, няма да ни се получи. Какво означава това? Ако детето не му харесва това, което се случва в момента, ако е раздразнено, гневно на родителите си, най-правилното, което те могат да направят в момента е, вместо да му кажат, айде стига, виж колко е хубаво вкъщи, другите деца си мечтаят да не ходят на детска градина, ти или нещо такова, което за родителите в първия момент е така инстинктивно най-успокояващото нещо, което могат да достигнат. Всъщност това не е така. Много по-добре е в момента да кажем на детето, да, разбирам те. Знам, че ти е трудно, защото на мен също ми е трудно в момента. Но нека видим кои са тези неща, които те карат да се чувстваш така. Ето, може в момента да се опитаме да видим каква е тази нацупена муцунка и какво я е предизвикало. Да, какво е различното, което прави учителката в училище? Защото това е много важно и всъщност това е много хубаво, че детето успяло да раздели тези две роли и тези два образа. Образа на учителката и образа и ролята на майката. Няма как да не е трудно и това е нещо, което съвсем спокойно можем да кажем на детето. Да, трудно ми е, но аз не знам как го прави учителката, но съм готова да се опитам да разбера и да го направим така, че да е по-добре за всички. Да, разбирам и ще се старая да поговоря с нея и да разбера всъщност какво госпожата е по-добра от мене. Но не мога да отрека, че има моменти, направо бих казала, че цялото ми ежедневие в момента горе-долу протича като мамо, може ли? Не! Мамо, ама може ли? Не! Аз дори не съм успяла да ти кажа не! Разбираш, то вече нервите ми се опъват. Ти си представи какво е да си вкъщи затворен по цял ден, децата да не можеш да излизаш, знаеш за какво ти говоря. Как всъщност да си съхраня моите собствени нерви, за да мога да не ги изливам върху тях всички тези емоции? Ами мисля си, че сега докато те слушах и чаках следващия въпрос, някакси си помислих, че май отговора на всеки въпрос нещо започва с ами няма да е никак лесно. Да, има нещо такова. Няма да е лесно. Има така нещо много важно, което може да ни помогне, както каза ти, да съхраним нервите си, което автоматично ще рефлектира и в едно по-благоприятно общуване с децата. Малко се връщам на първоначалните въпроси, които ми зададе за начина, по който да кажем на децата, какво да им кажем и така нататък. Много е важно какво послание ще дадем на децата, казвайки какво. Не само думите, ами и нашите емоции, които предаваме. Защото в момента децата
няма други източници на информация. Абсолютно никакви. Те не излизат, не се срещат с други хора. Това означава, че родителите, с които са затворени вкъщи между тези четири стени, са единствените, които дават информация защо е трудно, какво се случва, и затова трябва да са много прецизни в даването на тази информация. Добре би било, това важи и за съхранението на нашите емоционални ресурси, да не работи телевизора непрекъснато с новини, които вървят, защото виждаме, че те наистина са притеснителни, и е добре да ни държат така наясно с ситуацията, за да можем да бъдем достатъчно отговорни. В същото време обаче, ако тези новини вървят и детето ги чува, независимо от това доколко ги разбира или не, то приема тези тревожни послания, които се излъчват оттам, и родителите се лишават от възможността да могат да изберат начина, по който да интерпретират и те да пресъздадат информацията на децата си. Добре е новини заедно с децата да не се гледат. То като цяло май е добре да, така, да намалим количеството новини, които гледаме за наша лична... Защото всъщност ние все повече като гледаме новини, все повече се напрягаме и това рефлектира върху децата, не само върху нас. Трудно ни е да удържим, когато гледаме непрекъснато новини. Реално погледнато те не са много различни, няма никакъв смисъл да се гледат час по час. Нали, достатъчно веднъж на ден да се информираме какво се случва. Добре, а ти всъщност как успяваш да функционираш в момента, как успяваш да практикуваш твоята професия на този етап, защото съм сигурна, че са много хората, които в момента губят своя вътрешен баланс и изпитват някакъв дискомфорт, да не кажа някаква психоза. Как успяваш изобщо да комуникираш с тях? Ами, интересно е това, което се случва в момента и в моята работа, макар че на мен не ми е непозната онлайн работата, тъй като работя с много хора, които живеят в чужбина, и общо взето това е част от работата. Но наистина хората започнаха страшно много да ме търсят, и проблема е много идентичен при всички. Именно тая загуба на баланса между това да бъдем достатъчно чувствителни към опасността и в същото време да не залитнем до толкова, че да не мислим за нищо друго и да изгубим рационалното, което пък ни помага да продължим да живеем, защото ние продължаваме да живеем, просто трябва да сме много по-внимателни. Хората, които ме търсят в момента, всъщност аз нямам никаква промяна в графика, с изключение на начина, по който се случва, и имам всевъзможни и така куриозни ситуации. Проведох сесия от банята, родител, който беше от банята, имаше един татко, който не можах да разбера къде се намира, но той каза: много си извинявам, единственото място, на което мога да получа спокойствие, тук в гардероба. Въпросът обаче, че успяваме да намерим вариант и в тези ситуации да свършим някаква по-спешна работа, за да могат хората да върнат баланса си и да могат да функционират по някакъв начин удовлетворяващо в този момент, защото сега се нарушават взаимоотношенията с партньорите още повече от всякога, защото те отново са подложени на невероятно изпитание. Слава Богу, това е едната страна на развитие, единия сценарий, но виждам, че има и много двойки, които се преоткриват и виждат какво е в такива крайни ситуации, как реагират, защото истината е, че на нас не ни трябва време да се опознаем, трябва ни ситуация, а по-така екстремна ситуация от тази за едно семейство, не знам, дано да нямаме повече никога в нашата история, но това е в момента идеалният момент за учене на важни уроци от живота. Ти намираш позитиви в ситуацията, аз също съм се отбелязала няколко, даже съм си направила списък, за да не забравя нещо.
и мога да ви споделя с тебе и да кажеш, съгласна ли си с това, което аз намирам като позитив и има ли нещо, което ти би допълнила. Защото за мен в момента е много подходящ момент да... Защото за мен в момента е много подходящо време да научим децата си на хигиена, ако до сега не сме го направили. Всъщност да им обърнем внимание за всички неща, които смятаме, че до този етап сме изпуснали като поведение при тях. Неща, които са ни дразнили или които сме прехвърляли като отговорност върху госпожите, върху бабите и дядовците и сме казвали, ето те не се справят окей. Сега е момента, в който можем да влезем ние адекватно, прекарвайки толкова много време с тях и да работим по точно тези така наречени болни точки, поне наречени от мен ден, да свършим неща с тях, които сме отлагали от много дълго време. Сега искаме, не искаме, вече имаме време бол, макар че бих казала, че на мен лично времето не ми стига изобщо вкъщи. Можем да подобрим дисциплината при децата, все пак нямаме странични обекти, които да навлизат в тази тема, като бабите и дядовците. И другото, което бих казала, че всъщност сега е момент, в който може да се научим и трябва да се научим на социална хигиена. Това какво да слушаме, гледаме, макар че има друг позитив за мен, благодарение на тези технологии в днешно време, пък няма да останем реално наистина изолирани, защото ето виждаш в момента ние може да проведем нормален разговор. А преди 20-ти години това нямаше как да се случи, тогава щяхме да сме в тотална изолация. Да, така е. Скоро си говорих с клиенти, които бяха много притеснени, какво ще правим, ако изведнъж ни спрат интернета, наистина ще бъде. Ето това вече ще е криза световна. И тогава ще има повече заболели и по-голяма смъртност поред мен. Малко че е време за черен хумор, но да. Да, мисля си, че много, всъщност много позитиви може да намерим в тази ситуация и изключително ценно това, което ти си направила, че си започнала да ги търсиш, защото търсиш ли ги, ти неминуемо ще ги откриеш. И това е също една от стратегиите, които може да ни държат в този баланс между разумното, рационалното и емоционалното. И двете са ни много важни в момента. Това, което можем да научим, струва ми се, това с дисциплината, много, много хубаво го каза, дисциплината при децата, но аз мисля, че много хора в момента ще открият какво е самодисциплината, защото от тук трябва да започнем. Много родители ще открият в момента, че дисциплината на децата е проблем, защото имаме проблем с самодисциплината и няма как да предаваме послания, които ние самите следваме само на теория. Хигиената също ще бъде, така или иначе за всяко дете, малко дете, тези навици са някаква новост, но все повече възрастни хора също, нали, в духа на черния хумор откриват, че е важно след ходен в туалетна да се мият ръцете. И преди обяд или вечер. Да, изобщо в момента за някои хора наистина това е много, много сериозна промяна в навиците да си миеш често ръцете, при положение, че им се е случвало много рядко. Другото, което е изключително ценно в тази ситуация, е опознаването. В момента ние можем да опознаем по един различен начин в една нова светлина партньора си, децата си и себе си. Ние сме изправени пред ситуация, в която трябва да проверим какви са ресурсите ни за справяне в криза. И това опознаване ще ни бъде много ценно, защото то ще ни даде сигнали къде са нашите уязвими места и върху какво наистина имаме да работим. В личностен аспект важно е в момента да използваме времето да се обърнем навътре към себе си. Няма къде да избягаме сега. Ако преди сме се спасявали от въпросите, които си задаваме за себе си през работа, през спорт или през много съм ангажиран, в момента няма къде да бягаме и е добре да отворим тази своя вътрешна книга сега.
Тоест, аз бих казала, че всъщност в момента, ако си поставяме някакви цели, да кажем ежедневно, или си поставяме цели за тази седмица, които да постигнем, биха помогнали на нас, не само да се обърнем навътре, ами и да запазваме баланса си, за да може да се фокусираме върху нещо и да не изливаме цялата енергия негативна върху децата или върху партньора. Точно така. Смятам, че е изключително важно в момента да се възползваме от тази ситуация, защото ситуацията е ужасна в глобален мащаб. Няма спор по този въпрос. И все пак тази глобално ужасна ситуация всеки човек ще преживее и ще мине през нея по свой индивидуален начин. И тук е много важно да си дадем сметка кое ни е трудно, защо ни е трудно и ако има непреодолими емоционални препятствия пред нас и усетим, че ресурсите ни са изчерпани за справяне, задължително да се потърси професионална помощ отвън. В момента това върви с една невиждана скорост, търсенето на професионална психологическа помощ. Мисля, че хората сега откриха какво означава това, защото нямат другите възможности, които преди време са им били като стратегии за справяне, а именно бягството. Мисля си, че това е момента, в който ситуацията ще остане в историята, но тя ще остане не само в човешката история, а на всеки един в личната история и трябва да видим с какво ще излезем от това. Благодаря ти много, Вели. Разбрахме, че няма да ни е лесно, но пък може да изкараме нашите позитиви от цялата тази ситуация, мили момичета. Има един апел в момента, всяка вечер да излизаме на балконите в 9 часа, за да покажем уважение към медицинския персонал, който в момента се бори за нашето здраве. Но аз освен това бих изказала своето уважение в момента и към всички вас, майките, които ви се налага да минете през този период. Тези, които по цял ден седат вкъщи с децата си. Тези, които всъщност трябва да работят от вкъщи и да седат с децата си. Тези, които предприемат мерки да оставят децата си някъде, за да не ги раздържат в момента. Всъщност, изказвам своето уважение към всяка една майка, защото вярвам, че тя го заслужава. Моето уважение към вас, момичета. Пожелавам ви да бъдете здрави, пожелавам ви да откриете собствения си баланс. Пожелавам ви приятно изкарване с децата в къщи и дано намерите заниманията, които да ви разсеят малко от тази ситуация и да прекарате времето си малко по-добре. Пращам ви много целувки. Казвам ви чао за сега и се надявам, че съвсем скоро ще се видим отново и всички ще бъдем здрави. Лек ден от мен!